Днес отбелязваме 150 години от Априлското въстание. И това не е просто история. Това е моментът, в който един народ избира да се изправи, вместо да коленичи. През 1876 година българите не чакат спасение, не чакат помощ, а сами взимат съдбата си в ръце. В Копривщица прозвучава първата пушка. И с нея се ражда нещо по-силно от страха. Ражда се решението, че свободата струва повече от живота. Въстанието се разгаря в Панагюрище, Батак, Перущица. Хора без армия, без достатъчно оръжие, но с несломима воля застават срещу империя. И знаят, че може да загубят всичко. И въпреки това тръгват напред. Идват дни на огън, на болка, на разрушени домове, на загубени животи. Въстанието е потушено жестоко, но не и на празно. Защото светът най-накрая вижда какво се случва и България вече не може да бъде пренебрегната. Само 2 години по-късно идва свободата. И тя не пада от небето. Тя е извоювана, с кръв, с вяра, с жертва. Те не дочакаха този ден, но го направиха възможен за нас. И днес, когато живеем в тази свобода, въпросът не е дали я имаме, а дали я пазим или я приемаме за даденост.